Добър вечер, уважаеми зрители на BTV. Аз съм Росен Петров, вие сте с Операция Слава. За мен е чест, че сме заедно на това място. Място, където се опитваме да откриваме какви сме били, кои сме и какви можем да бъдем. Всъщност ние сме едни от малкото хора в света, които на въпроса кои сме, изпадаме в едно леко сериозно затруднение. Официалната ни история често е сменила мнението си по този въпрос. Кои сме ние българите? Ту сме тюрки, ту сме хуни, ту пък твърдо славяни. Дори такъв важен въпрос, като въпроса за произхода, е обслужвал често политическите моди. Имаме съюз с германците, ставаме хуни. Имаме съюз с руснаците, ставаме веднага славяни. Да не говорим за споровете, кога е основана точно българската държава. Въпрос с голямо значение, на който все още няма ясен отговор. Всъщност истината е, че в формирането на модерната българска нация са взели участие 52 различни племена и народности. 52 народности. В кръга на шегата ние сме нещо като едни генетични Съединени щати. Но в нашето начало има един велик народ. Народът, който ни е оставил името си и отговорността да го носим. Народът на българите. Може много да се спори какви сме и кои сме, но има няколко безспорни неща. Ние сме безспорно един от най-древните народи в света. И то не шайка номади или крадци, а цивилизован народ. Не случайно големи историк Тойнби говори за българска цивилизация. Безспорно българите са били народ, който едновременно е предизвиквал уважение и е всявал ужас у враговете си. Ако си представим, че в древните времена е имало преса, мога да ви прочета една новина от западния историк Магнус Феликс Енодий, 5 век след Христа. Той пише до своя крал Теодорих, краля на готите. Пише за българите. Това е народът на българите, който преди теб имаше всичко, което е пожелавал. Народ, в който този е придобивал титли, който е купувал благородството си с кръвта на неприятеля, в който бойното поле прославя рода, понеже от тях се смята без колебания за по-благороден ония, чието оръжие е било окървавено в сражение. Уважаеми зрители, искам да ви покажа още нещо. То е съвсем малко, но по някакъв начин е важно за нас. Това е автентично острие на българска стрела от днешна северна Добруджа, Онгъла. Запазило се във времето, така както се е запазило и нашето име – българи. Това, че ни има, това, че можем да се наричаме българи, че още не сме изчезнали, е може би на върха на ето тази стрела. Там в Онгъла, в северна Добруджа, в един колосален сблъсък на две велики държави, Византийската империя и Велика България, се е родила възможността ние да оцелеем като народ със собствена държава. Понякога в историята има такива повратни моменти, точки на пресичане. Стъпка страни и изчезваш. Но един човек, български владетел, е направил вярната стъпка. Днес ще ви разкажем за Хан Аспарух или Великата победа при Онгъла.